вийде на дясно по улица Дунав. Пешеходна пътека. Пешеходна пътека. Можете да увеличите скоростта. След 250 метра завийте наляво по улица Васил Левски. След 60 метра завийте наляво по улица Васил Левски. Ники е тук малко по-нагоре, спрях от светофара. Има един друг светофар по-нагоре. На една бус такова, на една спирка. Ами да, по същата улица нагоре. Да, сега, от вашия светофар, виждали са един друг светофар, дед мига жълто? Да. Значи в посоката, в която оставих аз, нали, спряхме до оградата, аз продължих още напред, нагоре. В същата посока. Да.